Моторист загина в катастрофа на възлов булевард във Враца. Инцидентът е станал в следобедните часове, когато при регулирано кръстовище със светофар лек автомобил е предприел маневра за разрешен обратен завой. В този момент идващият отсреща моторист се блъснал в колата. От силният удар мотористът е загинал на място, а шофьорът на колата е с леки наранявания. Той е транспортиран за преглед в спешния център в Враца. Движението в района временно беше ограничено. Причините за инцидента се изясняват.